Хелео, моите любимки. Аз съм в София с колици да пътуваме за Бари. Не съм сама с моята приятелка, тя вече мина, тя е с приорици. Аз съм само с една чантачка. Вече отвориха гейта, сега ще отидам да мина и аз. И ни очаква хубаво пътуване, трипче до Бари, Италия, казах ли? Планираме да попътуваме там в няколко града, също около Бари. И да, ще ни очакват хубави приключения. Хора, кацнахме. Полета мина добре. Аз изобщо не се притеснявах. Ето самолета ни. Аз изобщо чистих снимките, нито капка притеснение, а обичайно или рева, да, или се притеснявам, гледам, контролирам всичко, но иначе сега всичко е било наред. Обаче в Бари времето, вижте, не е много слънчево, бих казала, изобщо няма слънце, вятър няма особено, ама не е топло. Ама и не е студено. Като излизате от самолета, има стълби, но има и асансьор. Сега ще влезем в асансьора. Това е моята приятелка Вили. Ти искаш ли да се показваш? Не. Ето така ще виждате Вили в моя блог. По-старите от вас знаят детското Том и Джери, знаят как даваха възрастни хора там. Как даваха? Така да тиха без главата. Ето, като Том и Джери. Аз нещо съм прекалено щастлива. Много се радвам. Нещата минават като по масло. Да, масло. Има ли такава? Мога ли така да кажа? Помет и масло. Помет и масло. Всичко минава, разбирате ли? Ние не боледуваме, нищо ни боли, цикъл нямаме за сега, да? Да, кацнахме всичко. Нямахме проблеми нито с документи, нито с опашки, нито с закъснения. Аз много исках да... Аз много исках да закъснея. Много исках, не ми се получи. Нещата са минавали добре. Надявам се, че ме чувате. И това е. Бари, да. Welcome to Bari. Where to next? Ето така излизаме. Тук има метро, автобуси. Сега от тук се взимам билетче. И имаме колко спирки? 5 спирки точно до центъра. Имаме билетче. Yes, it's this way. Yeah, it's this way. Опа. И в 3 и 7 минути ще дойде влакчето ни. Да, ще да кажа, че това е единствената линия. Няма да объркате. Това е влак или метро? Това е влак, не е метро, аз обърках. Не е метростанция, а влак. Чакахме 40 минути и сега успяхме да седнем в влакчето. След няколко минутки ще тръгнем. Всичко е точно. Сега излезнахме от влакчето. Бари Централа станцията. Къде е моята приятелка? Само да я намеря. А къде е тя? Сега ще я намеря. Вили, аз теб те търся. Еми, хора, Бургас. В Бургас съм. В Бургас ще. Заваля дъжд. Имаме буквално... Стреснах. Тук има много бедни. Внимавайте, защото кварталът е беден. Внимавайте с нещата, с чанти, с всичко, с телефони. Има много бездомни.
Но реално за сега се чувствам безопасно, може би защото съм с приятелката ми, не съм сама. Но реално колоритно е, красиво. За мен всичко е красиво. Ето така изглежда улицата ни. Добре. Майко! О, не. Какво се случва? Чакай. Това ли беше? Не, има там. Не бе. Добре, ама мирише. Знаеш ли на какво? На влажност. Ама тук влажност е висока, май. Не е зле? Не е лошо, да. Добре. Ти каза ли хората колко пари? Колко пари в лева? 400 и нещо. 430 май. 430 лева за 4 нощувки. За двама души. Да, за двама. Не, добре. Има и тераса, прозорци, всичко е точно. Има и пиралня. Кухничка. Чакай. Ето. Имаме и въздух. Всичко е точно. Да, изглеждам. Супер. Ето, оттам влезнахме реално. Ние забравихме за туалетна. Да, забравих. Не, най-важно е, че е чисто. Не, супер е. Много сравнително. Значи хора, след 2 часа по-късно... След 2 часа по-късно излизаме и загря слънце! Изгря! Чакай, трябва да видим къде е центъра. Аз за какво взех това? За какво се обляках така? Виж ли хората? Часи! Вили, ти не знаеш какво ще стане след половин час. И то сега слънце... Вили, моля те, не искам къще. Не, супер е. Супер си. На къде е центъра? Часи. Къде е центъра? Италианска Витуша хора. Центъра. Там е моренцето от тази страна. И до там ще стигнем днеска. Сега търсиме къде да хапнем някой ресторантче. Вкусно да хапнем. Аз мечтаях за италианска храна няколко седмици. Стария град в Бари. Вижте каква красота. Колоритно. Вили, движи се с мене. Красота. Сутринта закусих хубаво, ама вече съм гладна. Извинявайте, часът е колко в София? 7? Донесоха някои неща. Фрути di mare, ma без миришия. Чакай да видя как беше мири. Какво ли не ни донесоха? Маслини, някакви такива... Как се казва това? Вече изядохме това. Брускета. Вили, искаш ли да я режеш? Режи брускета. Мерси, мерси, Вили. Донесаха такава паста. Фрути де маре, реално, нали, Виля? Да. А пастата е някаква много странна, ама ми харесва. Мисля, аз обичам всяка паста. Пробай само паста. По-тестена е, ама ми харесва. Имаш томатки? Нямаш ли? Не. Нито една. Имам една. Изядох всичко. Изобщо не е тежко. Не е било тежко изобщо. Аз изядох всичко и дори имам място. Ето, това да ядеш италианска... Извинявам се. Стой.
че има брекети. Лазаня. Много сладко! Ето алкохола, дето исках. Аз так му казах, че ох, не съм... Чакай. Да, като водка. Чакай, заедно. Да, чакай само да разкажа. Абе, тия брекети не мога. Аз так му викам, ох, не съм си поръчала алкохол, аперол, разстроих се. Но после Вили ми вика, не, защо? Какво каза? Че ще стана... Че ще ми се преспи, че ще стана като кисела краставичка. Но дайте да пробваме. Айде, Илинка. Да сме живи и здрави. И да пътуваме, и да се наслаждаваме на живота. И всичко добро да ни желая. Айде. Да. Мам с Джейс. Ами ще... Очаквай да е по-силно. Добре. Топа. Вили. Това беше добро нещо. Чакай, все още ме държи ефекта. Вау! Вау! Много сладко. Вече става хладничко. Ние искаме още да ядем сладоледи след малко. Еми, напомня ми Несебър. Несебър. Ми да, Несебър, стария град. Майко, вижте какви сладки намерихме. Тук са професиите. Какво ли не, ля балерина. Ама виж, това е скьорка, това е сноубордист. Да, вижте, има сноубордист, скьор, маникюристка. Чакайте да ви покажа. Ето маникюристка. Долу има фризьор. Ето я. А, не, тя е шивашка. Айде шивашки. Напират? Най-важното да ни допират. Излязохме сега от Стария град. Има между другото хора и то доста, да. Това е университета на Баре. Тук има много младеж, студенти, заради този университет. Да. Гламурничко всичко е такова. Дърветата. Как се почваше песен на Азис? Мотел. Мотел. Извинявай, Шазама не работи. Оф. Аз исках да я спея. Там той пее, все едно, че влиза в мотел и вика, има ли стая за... Добър вечер, на стая, има ли? После? Нали тук е мотел за нещо. За закуска не сервирайте храни. Ще закусим твоите смисъл за вина. Това беше от нас. От Италия. Чао! Намерих една джелатерия, старинна, топова, хубава. Някъде ще отбележа тук. Има оценка 4,5 с почти 4000 отзива. И би трябвало да е хубаво. Чат GPT също съм питала. Аз май трябва по-далеч да снимам, иначе ето така ми виждате. Много е приятно тук за разходка, наистина. Има много места за разхождане. Много ми кефи. И атмосфера, вайба на града, на хората. Много е приятно, много е спокойно. Хем има хора, вижте колко хора има. Хем има хора, но и хем такова спокойничко. Аз не знам как да ви го опиша. Вайб има определено. Ама те казват чао
За здравейте и довиждане, реално. Аз когато дойдох в България, на мен ми е било странно. Викам, тези хора защо се правят на италианци някакви неинтересни? Чао, чао, мерси, какво се правят? И ми е било наистина някакво време шок, че нали, славянски език и вкарват такива думички италиански, френски. Сеща се? Говори нещо, защо се таковаш? Да, аз специално отворих камера, за да обсъдим тази с тебе, за да... Подкаст, представи, че това е подкаст. Еми аз малко се обърквам вече. Не се обърквам. С тебе! Тук хора не могат да ми отговарят. Те просто ще са слушатели. Те слушат подкаст. Вили, ти какво мислиш по този въпрос? Откъде идва това френско вкарване на мерси и на чао, чао, италианско в българския език, по принцип? Не, наистина това е интересно. Това е брутален чуждица. Защото добре да разбера турска дума, нали, да е навлезнала или там някакво привет, например, руско привет. Казват също често. Привет. Аз преди, също така, чаджип си ли проверяваш? Аз преди си мислех, че привет, щом някой ми каза привет, той значи говори руски. И викам, и тръгвах да говоря на руски и сеща се. Викам, той руски ли говори? Привет ми казва, сеща се. Това е станало основно през второто българско възраждане и по-късно, когато френската култура е имала силно влияние в България, особено през 19 и началото на 20 век. За мерси. За мерси, окей. По това време френски е бил език на дипломацията, аристокрацията и интелигенцията. А това през коя година викаш? Края на... 19 и началото на 20 век. Чао, чао. Пак с контактите с италианската култура и език, особено през 20 век. Да. Ясно. Интересното е, че чао първоначално произлиза от венецианския израз с чао востро, което означава буквално ваш слуга. Чакай, това го имаше някъде май като въпрос в страните. Форма на учтивост, подобна на покорен на вас в старобългарския, защото и ние сме имали такава. С времето се е съкратила и станала универсален поздрав, както за здравей, така и за довиждане. Еми, наистина интересно е било това нещо. Да, изпуснахме сладоледа да усеща. Вау, видя, наистина е модерно. Вау, влизаме. Вау, много вкусно изглежда. Вили, виж, някакви такива има. Пистачо? Милечко. Thank you. Милечко, мерси, мила женичка. Сладичка. Значи, Вили нямаше пари и... Шегувам се, нали? Това беше отгоре и споделиха им. Вкусен е. Дойдем през деня тук. Това е най-вкусният сладолед. Това е най-вкусното джелато. Ето, ще взема шприц. Thank you. И сега ще ми даде водичката. Thank you so much. Thank you. Чао, чао. Значи, тук Вилинка моя осъзна, че тук 85 цента, колко се пада? Няма 2 лева. Лев и 70. А в нали, София поне 5 лева ще струва това нещо. Или 4 лева. Някакви шоколадчета италиански. Много сладко. А ние реално сме дошли да вземем водичка, че нямаме вода в апартамента. Майко, какви различни има? И колко са ефтини ще се гръмна. Верно ли? Значи в Италия е ефтино, хора. Значи ефтино. То се оказа много голям. Има зеленчуци. Кашкавали.
Вижте какво намерих. Българино! Поздрав!